Здравейте, драги зрители на телевизия Канал 3. Днес с моите приятели, с Мирчо и Никола, ще говорим по едни теми, които доста така се нашумя в медиите и в цяла България. Така, започваме с темата. Тази тема, която се случи наскоро с двете момчета от ромски происход, които са. Нали? Говориме за катастрофата, която стана. Едното момче мисля, че се казваше Васил, другото момче не знам, не съм се така интересувал. Но това е темата и не само за тях. Говориме като цяло, като хората, които са от ромски происход. Така че първият ми въпрос към Никола. Никола, ти как мислиш, че би трябвало да бъдат нещата в България с това нещо, когато, да кажем, един човек, да кажем, от ромски происход направи някакво, да кажем, происшествие и така нататък, как трябва да се отнесе медията към тях, според теб? Примерно това да кажат гражданинът, примерно, еди си кой, а не примерно да кажат циганина, еди си кой. Според теб, как би трябвало да бъде? Здравейте! Много удобен и коректен въпрос и мисля да отговоря това, което аз мисля и което е моето виждане към всичко това, което се случва на пътя и навсякъде. За да не се повдигне ниво на дискриминация и насаждане на расова дискриминация, вражда между хората, които живеят в България, първо искам да кажа, че за престъпността и за ПТП-тата по пътя, етност, кожа, цвят, години, раса няма. Това може да се случи със всеки един и при всеки един. Не само пред циганите. Искам да подчертая, че аз съм на 100% циганин. Циганин от цигански произход съм. Гражданин на България, роден съм в България, в личната ми карта пише народност българин. Затова всичко, което се случва сега в интернет пространството, в социалните мрежи и по телевизията, за този случай, конкретно за този случай се говори буквално с една единствена цел. Да се сеи омраза на етническа основа. Защо? Всичко това го правят медиите. Защото ние гражданите не знаем кой е шофьорът зад волана и как е станало ПТП-то и т.н. Но медиите, понеже моето виждане са заплатени от високите етажи, за да сеят техническо напрежение измежду хората, и когато, вижте, тук става нещо много интересно. Когато дадено лице от цигански происход извърши дадено престъпление, няма значение, било ПТП, било престъпление от високо ниво или малка кражба, както се е, веднага се казва циганинът Никола Демирев, подчертая моето име сега, изписвам, Никола Демирев, но вижте, тук казва циганинът. Циганинът. И така народът започва да се разгневява. Вижте го, той е циганин, какво е направил и т.н. Защо? Ако в дадена медия не се цитира националността на човека на лицето, ще бъде отношението е по-друго. Но тук, когато извършва друго лице от български произход, говорим за България, се казва, Иван Петков Димитров извърши ПТП или уби еди си кого, наруши еди си какво. Там не казват неговата етност. Каква е? Но при ромите, при циганите, веднага се подчертава. Циганинът или
лицето от ромски происход, сега по-официално вече по-модерно стана роми, лицето от ромски происход причини еди си какво и еди си какво, направи еди си какво. Защо? Това се приписва с една единствена цел. За да се сей омраза, за да сей раздори и да застане народ срещу народ. Аз предлагам, като казват, че ние циганите сме неграмотни и не сме полезни за страната България, където сме родени и родителите ни също ние работим и си плащаме данъците, и наши близки, които са в чужбина, пращат пари, инвестират в България, и това е факт, не спорим, аз предлагам да се създаде закон, която да е медия. Няма значение, тук няма да цитираме дадена телевизия, нали? Медия се изразява по този начин циганин, турчин, американец. Веднага по най-бързен начин институциите да задействат, за да отнемат лиценза на тази медия. Или лице в социалните мрежи, който се опитва да говори на расова основа дискриминация, веднага профилът на този човек да бъде блокиран. Да няма достъп до интернет пространство, нали, до такива социални мрежи с такава цел. Но всеки гледа своя интерес, за да има всичко това, тези раздори, всичко е платено. Отивам в някоя медия и казвам, тази нация трябва да бъде потъпкана. Ето и 5000 евро. И когато циганин извърши нещо, да се изявява като циганин. Когато е българин, се е българин. Когато е американец, ще затворим, няма да го коментираме. Но ако виждаме сега последно тази катастрофа, първо не са забелязали грамотните хора, че автобусът отнима предимството на тези автомобили. Той не спира преди завоя на знак стоп, пуска мигач и да завие. Без стоп. И онези минават през него вече като изтребители. Второто, което е, тази сутрин чухме в Великобритания наш гражданин, български гражданин, младо момче на 25 години, баща на 3 деца, живее от 15 години в Великобритания, работи, шофира със 170 км в час и какво прави? Докато си гледа телефона, си качва клипчета, удря една майка с двете си деца. Едното е на 20 денешно бебе, а другото на 3 годинки. И това дете е на 3 годинки, загива на място. Какво трябва да направят сега великобританците? Трябва ли заради един, който поради неговата небрежност, български гражданин, да настанат и в социалните мрежи, и в медиите да говорят за българите, какви са и що са, и да ги тъпчат, и да искат да ги изолират и да ги изселят от Великобритания. Как го приемате това? Как да говорим за това 21 годишно момче, което бе пълен с фишове, нарушител на пътя, с един камион там край Пловдив, където блъсна младото семейство и загина там. Там този случай се зароби. Който беше само в една новинарска емисия. Забрави се. А този случай с циганите, за да бъде толкова известен и за да се тъпчат циганите, започна да се дъвчи като дъвка. Ние разберете, хора, това може да се случи на всеки. На всеки. Умолявам, аз като Добре, Никола, нека да зададем въпроси на Мирчо. Да. Благодаря ви много. Мирчо, моля за нищо. Мирчо, според теб ти как виждаш нещата в България, което се случва? Ето, да кажем, последното, да кажем, происшествие, които двете момчета, един от тях, които се вряза в автобуса.
А, защото виждам така доста хора, които намесват съвсем други хора, които са невинни от ромски происход. Попаднах на един клип на един човек, така доста така, нали, така леко пълничък, така, нали, запахтял се, нали, така говори, изморен, като, нали, не знам, може да има някаква болест човека и така нататък. Но той започна да меша имена, като цитирам Гринго. Вие знаете кой е. Това е бившият съпруг на София Маринова. Също така намеша а, този Андрей, момчето, което от Инкет фамилия. След това намеша Да Винчи. Има там един човек, който е така влиятелен бизнесмен в Гоце Делчев. Той намеси тези хора, които тези хора нямат абсолютно никаква вина за този случай. И ето тук е омразата, защото намесват и други хора, които са от ромски происход, които нямат абсолютно нищо общо с това нещо. Ето тук вече се поражда, нали, да кажем, расовата дискриминация и така нататък. Ти мислиш ли, че това е редно по принцип за България, нали, за българите, които правят тези така, нали, деления? Значи аз мисля, че това не е правилно. В България ние нямаме никакви закони. Тези момчета съм ги виждал в ТикТока. Става въпрос и за другите момчета, дето им казват и калашниците. Те момчета, нали, въпреки че са от ромски происход, те помагат. Къде е държавата да помага на болни хора, например, че имат нужда от помощ? Ето тук допреди, не знам, може би месец, да кажем, имаше една кауза за едно дете. Дали някой, да кажем, българин, нали, да не звучи расово, е станал да даде някаква стотинка за това дете? Никой не е станал. В лайфа бяхме всички, наречем роми, бяхме в лайфа. Така, кой колкото имал, 10-20 евро, кой колкото могъл, давал, прати ми детето в Турция, да му оправят очите. Детето е от 3 години е така, доколкото разбрах. И къде е нашата държава да помага? Защо народа трябва да събира пари? Никой не помага. И после тези хора са виновни. Искаш да кажеш, че калашниците, така наречените калашници, нали, Да. които те са да кажем, едно братство. Искаш да кажеш, че така хората ги обвиняват в, нали, лоши неща и така, нали, нататък, но тези хора помагат. Помагат. И са помогнали на доста хора. Да, и помагат още на хората. Който има нужда, обръщат се към тях и хората помагат. Кой с каквото има. Но това трябва ли, примерно, като един от тях, примерно, аз мисля, че не дава значение, те са братство, но който, примерно, е направил някаква грешка, да кажем, и нарушил закона, аз мисля, че този човек просто се хваща от закона и този човек трябва да си понесе последствията. Единствено отговаря за себе си. И аз не мисля, че трябва да отговарят и другите момчета, които те са невинни, не са направили нищо такова. Това според теб така ли трябва да бъде? След като, примерно, хващат един и всичките са виновни. Да. То е просто, как да кажа, не може един човек да носи вина на една етност, да кажем. На една цяла етност един човек да носи вина. Няма как да носи този човек вина и първото, което ние в България нямаме никакви закони. Всичко е шурубажинащина. В парламента сега в момента са 240 депутата, нали? Аз този въпрос и на други хора вчера го зададах. На тези 240 депутата някой
Знае ли имената им? Познава ли ги така? Налично виждал ли ги? Или там някъде в трибуната виждал ли ги? Не ги е виждал никой, аз гарантирам. 240 депутата. Те половината Аз, даже не знаят български. по принцип тези нали, нашите народни представители, които са там, понякога има медии, които ги дават нали, там техни изказвания, как се качват на трибуната и така нататък. Някакъв пъти така доста време ги излъчват като в порядъка на час-два и доста нали, от тях се появява там на трибуната и се изказват, но евентуално повечето от нас не следиме там тези неща и заради това и не ги познаваме. Но да дойдем на въпроса, нали, който и зададох. Това нормално ли е и трябва ли да се вземат някакви мерки, защото в смисъл аз мисля, че не е нормално един човек, който от ромски произход, който извършва някакво нали, така, нарушение и веднага се изправят всички хора от българския етнос срещу този човек и срещу всички хора от ромски произход. Не може един да... Трябва ли да се вземат някакви мерки и някакъв закон за това нещо? Трябва да се вземат мерки в смисъл равностойни мерки. Не защото той е ром, дай да го натискаме, не защото той е българин, него да го оставим настрани. Нали, законите трябва да са равни в България. В личната ми карта не пише ром. Аз съм рудар. Но на мен не ми пише в личната карта Мирчо рудар. Не. Мирчо българин пише там. Не пише, че съм ром или рудар. Значи за това трябва да сме всички равни пред закона. Обаче в България няма никакви закони. В България закона е парата. Значи имаш ли пари, законите са твоите, съда е твой. Нямаш ли пари, няма кой да обърне внимание. Значи ти, даже и да бъдеш прав, като нямаш пари, хората ще натиснат да си виновен. Аз така го разбирам. Няма справедливост за сега в България. Няма кой да... Значи да кажем, че това не е редно, да кажем, че това не е редно, примерно да се намесват други хора, които нямат нищо общо с това нещо. И аз мисля, че това е на расова дискриминация и не може, примерно, дори ако се напада човека, трябва примерно да се напада човека, който е извършил това деяние, а не всички хора. Защото аз пак казах, че доста хора са намешани, които те нямат нищо общо с това нещо. И аз мисля, че това не е редно и не трябва да бъде по този начин. А доколкото Никола каза за медиите, и аз съм на това мнение, че трябва да има драконови мерки и закон, който така нали, нашите народни представители да решат този проблем, защото ето тук медиите всяват това нещо, за да се наложи нали, тази омраза между роми и българи, защото тук медиите са главната вина в това нещо. Така, тоест, ти си примерно Цветан Тодоров Иванов, ето аз извършвам някакво примерно да кажем лошо деяние и казват примерно, тук нали не казват граждани на Цветан Тодоров Иванов извършил еди си какво, а казват циганина Цветан Тодоров Иванов. Защо налагат циганина? Окей, никой не го е срам от етноса си. Никой не се обижда. Напротив, той се гордее. Но тук медиите нарочно казват циганина, когато има лошо деяние, казват циганина, еди си кой е направил, еди си какво. Но когато един циганин, който е спортист, който е певец и така нататък, когато той, да кажем, се качва там на стълбичката с българското знаме, тогава той не е циганина, а е само нали, дадения господин, който му казва трите имена. И ето тук е голямата разлика.
И аз съм съгласен с Никола, че по принцип такива медии, които